Колкото си до мен, чувствам, че мога да се изправя пред всяка буря, защото ти си моят тих пристан и светлина в мрака. Ти ме учиш не само да желая истински, но и да вярвам, че всяка мечта може да порасне като цвете, ако й дам любов и вяра. С теб намирам спокойствие, увереност и усещането, че вървя по път, който има смисъл. Ти си моето бъдеще, пристан, дом и приключение. Това е просто много красива история, как започна от гимназията. Тя е от онези редки хора, които обичат тихо, но дълбоко. Надявам се да ти е също толкова хубаво да остарееш с нея, колкото на мен ми беше хубаво да порасна с нея. Такива души като нашите не се срещат случайно. Те се избират отново и отново във всеки живот, като нежно писмо, оставено тайно между страниците на книга, която никога не искаш да затвориш.